ще ходим в Банско за 3 дни и реших, че може да стане добър влог. Отивам да си оправям багажа. Изобщо не обичам да си опаковам багаж. Предпочитам да разопаковам, отколкото да опаковам. И ми е страшно досадно, защото никога не знам какво да взема и какво може да ми трябва и какво може да не ми трябва. И тогава взимам страшно много неща. И затова саковете или куфарите, които нося, винаги тежи много и едва си го пренасям по стълбите и етажите на хотелите и там, където ще бъдем. Много си ги обичам. Отивам да ям и ще продължа с багажа. Предполагам. Ще си нося витамини, които дойдоха със страшно сладичка кутийка. Дали е точно това, което искахме. Другите два пакета не са с мои дрехи и затова отивам да си дочита книгата. 2000 years later. Много обичам плодова салата, затова сега реших да си направя с мед. Естествено, трябва да си заради слушалките, защото аз без слушалки не ходя никъде. Току-що ни дойдоха и новите екипи. Сега ще видим дали ще ни станат. Много добре изглеждат от тук. Сега ще видим. Вече сме в хотела. 4 часа е. Аз пак забравих, че снимам влог. Бяхме на тренировка. Не беше толкова студено. Беше супер според мен. Сега ще се изкъпя. Ще спя. Може би. Излизаме навън да се разходим малко и да разгледаме магазините. Моля те, наистина искам такива. Това е много гадно, защото снимам с телефона в момента. Тъкмо се върнахме от отвън и си взех такива чорапи. Пуши ги. Сега да пробваме Glow Smile на Цецка. Не бе, какво просто... Чакай малко. Ау, че са хвала. Ужасно изглежда. Той ще е на пиятък. Ама сега. Мисля, че така ми харесва повече. Сега си лягаме и... Колко е часа? 10:18.
Bye bye. Early the next morning. One frozen wasteland later. Так му се върнахме и сега отиваме да ядем и после ще спим. Пак. Здравейте, ние вече се наядохме. Сега ще си изпия протеина и ще прочета и това списание вестник, не знам. Много ма кефа тия чорапи и сега ще да си купа още едни с чушки. И така. Хайде, лягайте да спите. Не, не си налягайте да спите. 2 hours later. Отивам да си купя още един жив чорапи. Рая! Взех си бомбони Бейлис. Вярно. Сега ще го опитам. Ча ми ти кала, ако го глапни, сега я да го опитаме. Ох, това ме... Има вкус точно на това, което е като се пие. Бейлис? Да. Дай, може вода? Абсолютно същото е. То си има хайс, да няма, то такова трябва. Да. Ама същото наистина същото. Хубав е. Много са хубави. Да. Аз така шах да... Tomorrow for sure. Ами ние в момента сме на пистата, колко е часа? 9 часа е и сега седим на топо. Не че е студено не иска, ама все пак. И гледаме на Цецка галерията. Разгочените клипове. Ай, здрасти, де. Дето няма никъде във влога. Сега само са кри! Не, не. Видяхме актьорите от... Какво беше, бе? Sunny Beach. All-inclusive. Да. Снимат някакви раути. Так му тръгнахме към пистата, към стробището. И първо ще минем да пикаем. Вчера бях четвърта, аз съм много щастлива. Later. Тръгваме си.
вече съм си вкъщи. Много съм щастлива от този факт. Не, че там не ми хареса, беше много хубаво. Днес е 30, колко е часа, един и нещо. Вчера не съм имала толкова време да снимам. Като свърши състезанието, обядвахме, преоблякохме се и си тръгнахме, пътувахме около 3 часа и половина. Около 3 часа сме пътували. После имах ангажимент и реших да завърша влога днес. Съжалявам за лошото качество през повечето време от влога. Това е, защото снимах с телефона. Фотоапарата ми няма обръщащ се екран. И ми е доста трудно, не знам какво се вижда, не знам какво показвам, дали съм фокусирана. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, тук може да се абонирате. Тук може да видите предишния ми клип. Също така и... Ще се видим съвсем скоро.